Здравейте, уважаеми приятели, здравейте, уважаема аудитория. Днес ще ви представя един много интересен древен артефакт, който връща техническите познания на историята на човечеството доста назад. Оказва се, че ние не знаем какво е било техническото ниво на древните цивилизации. Ние просто си нямаме на представа до какво ниво са стигнали като прогрес и инженерно изкуство. Представям ви първия древен аналогов компютър, създаден в древността. Компютъра от Антикитера. Открит древен артефакт. Не се шегувам, това е наистина едно сензационно откритие, на което попаднах, археологическо. Има някакво негово копие в Ватикана, което е използвано по определен начин. Няма да разкривам тази тайна, но това е една тайна, напълно тази тайна, но това е една тайна, която е загадка за съвременното човечество, в която ще ви въведа. През механизмът от Антикитера, през 1900 година, близо до остров Антикитера, говорим за Гърция, говоркачи, които търсили антики за археологическия музей, попадат на отломките на античен гръцки кораб. Между внушителното количество статуи и други антики, те намират части от странен механизъм с корозирали бронзови плочи, покрити с плътен слой варовиков налеп. Специалистите, въодушевени от множеството намерени предмети, пренебрегват невзрачните плочи и ги оставят в хранилището на музея. 2 години по-късно археологът Валериус Стаис преглежда наличността на склада и забелязва изоставените плаки. След като отстранява варовика, той установява наличието на зъбчати колела, свързани с остатъци от своеобразен механизъм. Впечатлен от забравената находка, Стаис я показва на колегите си. Някои от тях са убедени, че това са части на астролаб, уред, с който древните народи измервали вещината на небесните тела над хоризонта. Други били на мнение, че това е значително по-съвременен предмет, който е попаднал случайно сред отломките. Те смятат, че той е изпуснат от разсеян моряк много столетия след потъването на античния кораб. На фона на другите интересни открития в началото на миналия век, учените губят интерес и дебатите им постепенно затихват. Уредът е архивиран като астролаб и отново потъва завеня в мазето на музея. Едва през 1958 година английският учен доктор Дерек де Сола Прайс, който е виден ерудит в много области, най-вече в тази на експерименталната физика, го изважда отново на бял свят. Съвсем случайно той попада на записките на Стаис, в които археологът описва бронзовите плочи. Прайс заминава за Гърция и започва задълбочено изследване на пренебрегнатата находка. Съвременните по това време технологии му помагат да направи 2 основни неща: да разбере приблизителната възраст на антиката и да възстанови външният вид. Оказва се, че уредът датира от около 80 години преди Христа. Електролитната дезоксикация, метод, който заменя окислените части с оригинални метали, реконструира апарата. Резултатите изненадват дори и доктор Прайс. Възстановеният уред представлява кутия с дебелина 20 см. От външната страна са закрепени 5 циферблата. Предните 3 се движат самостоятелно, останалите са съставени от множество подвижни кръгове и се намират в задната част на кутията.
Върху всички плоскости има астрономически знаци, а самата кутия е покрита с антични надписи и астрономически календар. Във вътрешността на кутията се намира задвижващ механизъм, който е съставен от диференциал, запчати колела, подвижни стрелки, оси и валенци. Известният физик, както и всички негови колеги, са категорични, че такъв сложен уред е бил създаден от човечеството едва през 14 век. През 1959 година доктор Дерек де Сола публикува статия в специализираното списание Scientific American със заглавие "Античният компютър на древните гърци". Той описва машината като невероятен механизъм, създаден с прецизност, възможна само с помощта на съвременните технологии на 20 век. Въпреки че официално обявен за астрономически часовник, уредът е много по-сложен и комплициран. Той е не само прецизен уред за проучването на разположението на планетите и космическите цикли. Даже и днес учените не могат да установят пълният му капацитет и начина, по който е бил създаден в антични условия. Как и от кого е бил създаден часовникът от антикитера остава загадка. Какво точно е било функцията му също? Бил ли е той подарък от висшите сили на Олимп или просто е продукт на гений, който просто се е родил хилядолетия преди подходящо време? Все още нито един от учените не може да отговори адекватно. Единствено писателят фантаст Артър Кларк дава адекватно обяснение. В едно свое интервю той казва: ако проницателността на гърците от антикитера е имала технически еквивалент, то индустриалната революция щеше да започне 1000 години преди Христофор Колумб. Учени експерти твърдят, че мистериозното древно устройство може да е започнало да работи за първи път на 22 декември 178 година преди новата ера. Учените смятат това устройство за едно от най-важните археологически открития в историята на човечеството. Приема се, че този странен механизъм на 2000 години е форма на ранен астрономически компютър. Как древните гърци са разработили устройство, което е изпълнено с умопомрачителен набор от бронзови зъбни колела, остава загадка. Особено като се има предвид периода време, в който е създадено. Първоначално водолази го извличат от останки. Механизмът е намерен заедно с различни други артефакти, включително монети, бижута, керамика и фрагменти от статуи. От откриването си устройството е обект на интензивно проучване и дебат. Археолозите се опитват да разберат целта и произхода му. Сега ново проучване предполага, че устройството за пръв път е пуснато в експлоатация на 22 декември 178 година преди новата ера. Изследователите спекулират, че слънчево затъмнение, комбинирано с зимното слънцестояние на следващия ден, и двете астрономически значими събития по това време са били идеално време за задействане на механизма. Според тях това е характерна, важна и лесно откриваема дата за началото на механизма от антикитера. Въпреки че това заключение със сигурност е интригуващо, други учени експерти не са сигурни дали тази дата е точна. Те смятат, че ако конкретна начална дата е правилна, други сезони и дати, показани на устройството, биха били неточни. Предполага се, че механизмът е направен от неизвестни инженери около 205 година преди Христа. Той изчезва в голямо корабокрушение около 70 година преди Христа. Постепенното му разучаване с тази модерна рентгенова томография в рамките на проекта Antikythera Mechanism Research Project и в още няколко независими едно от друго изследвания започват дейност по реконструкция на механизма и по разшифроване на текста, открит по различните му 82 оцелели елемента. Размерът на някои от буквите е около 1,2 мм. Учените успяват да прочитат 500 думи, съдържащи около 3500 букви. Текстът, както се оказва, е инструкция за ползване, заедно с пълната реконструкция дава абсолютно нова светлина на механизма. Механизмът
се е побирал в дървена кутия с приблизителни размери 34 на 18 на 9 см. Вътре се помества сложна схема от няколко модула, изградени на принципа на механиката от 40 различни по размер и форма зъбчати колела. Задвижването им става като се задействат стойности и в края на цикъла задвижването на своеобразния циферблат се появяват стойности за Слънчевата система. Поразително точни и днес. Същината си механизмът от Антикитера е аналогов компютър. Задава се задача, въвеждат се данни, той прави изчисление и дава отговор на задачата. Изумителното за механизма е неговата давност, но скоро се смята, че подобна инженерна мисъл е характерна за по-късни етапи от развитието на древната наука и въобще човечеството. Но реконструкцията не оставя място за съмнение, че това може би е първият компютър, който човекът е създал. Днес елементите могат да бъдат видени в Атинския исторически музей. Нищо друго, което сме пропуснали. С въртенето на ръчката се задвижва система от метални зъбни колела, които задават положението на различни указатели върху предната страна на устройството. Конструкцията прилича в много отношения на часовник, но съвременните описания представят и като аналог компютър. За изучаването на механизма от Антикитера е организиран мащабен международен проект. Оригиналната находка, казах, е изложена в Атинския национален археологически музей, заедно с реконструирано нейно копие, изработено и дарено от професор Де Сола Прайс. Цицерон упоменава механизми, които моделирали движението на планетите по небесната сфера, дело на Архимед и донесени в Рим след обсадата на Сиракуза 212 година преди новата ера. Той споменава още и, че неговият съвременник и познат философ от Стоик Поседоний също конструирал такова устройство. В началото на II век Клавдий Птолемей пише своите хипотези за планетите, съчинение, което съдържа необходимо за конструирането на подобно устройство. Мимоходом той споменава и за обичайен начин на създаване на сфери, което днес се приема като свидетелство за съществувала забравена традиция. Пап споменава за книга на Архимед относно този предмет, а автори като Лактанций, Клавдиан и Прокъл също споменават за неговите постижения в тази област. Как и от кога е бил създаден компютърът от Антикитера, часовникът, остава загадка. Какво точно е била функцията му също? Бил ли е той подарък от висшите сили на боговете на Олимп или просто е продукт на гений, който просто се е родил хилядолетия преди подходящото време? Все още нито един от учените не може да отговори адекватно и напълно за способностите на този механизъм, макар и реконструиран. Интересно другото него и друг интересен факт в съвремето, че в момента този остров Антикитера, гръцки остров, търси свои жители, на които ще плати да се заселят там. Идеята на митрополията е местната управа на Китера. Те предлагат заплащане, безплатна храна и настаняване, ако се преселите за постоянно на този остров. Това е гръцки остров в Средиземно море. Островът се намира на юг от Пелопонес и на север от остров Крит. За сега неговите постоянни жители наброяват едва 24 души. Но местната управа заедно с духовенството се надява да върнат живота на малкото островче. Те предлагат една доста изкушителна оферта за всички тези, които решат и са такива рисковачи, за тези, които авантюристи, за тези, които желаят да сменят своето местожителство от света и да се заселят на постоянно на острова. Предлагат им 500 евро месечно, безплатна храна и безплатно настаняване с основни екстри. Основният критерий обаче е семейството да се застри повече деца. Пред гръцкия сайт
Лефтерида, председател на местната управа Андреас Хархалакис, споделя, че усилено се търси хора, които желаят да работят на острова. Основните предпочитани професии са рибари, фермери, строителни пекари. Това са професии, които могат да гарантират достоен доход на тези, които ще дойдат на този остров. Какво представлява остров Китера? Той е малък гръцки остров в Средиземно море, разположен, казахме, срещу остров Китера, откъдето идва името му. Двата острова Китера и Антикитера административно са в областта на гръцката столица. Те са част от региона на Атика, към който се числи Атина. Председател на местния съвет казва, че местните жители ще приемат всички, които желаят да посетят острова, авантюристи да усетят на място атмосферата и начин на живот. Посещавайки го, младите семейства ще могат да вземат добре обмислено решение дали да се заселят там постоянно. Интересното е в цялата история, уважаеми слушатели, че този аналогов компютър обръща цялата история на човечеството с краката нагоре. Защото представата ни за древните цивилизации, за техните технически възможности просто са преобърнати. Техните астрономически познания, тяхното виждане за предвиждане на различни събития, този компютър на използване за предсказание, чрез затъмненията, слънчевите затъмнения и така нататък, чрез астрономически положения на планети като една своеобразна астрология, и някои неща от това нещо са разгадани и копия на това нещо е съществувало и във Ватикана. Интересното, че не знам дали е копия, но имам сведения просто, че там се случва доста интересни неща, които са една от големите тайни, които Ватикана крие в своите хранилища. Но това е тема на друг разговор и на друго аудио. Надявам се би било интересно и в тая поредица тайни загадки ще ви представям по-нататък други неща. И ако ви е било интересно, може да се абонирате за моят канал, ще има още интересни неща. До нови срещи, надявам се да ви е било интересно.